господин председател, радвам се, че днес съм сред вас и че ще изнеса настоящия доклад на тема дължимо поведение на медицинските специалисти, нормативна уредба и съдебна практика. Ще започнем с това, че дължимото поведение може да се разглежда от два аспекта. Етичен, поведение съобразено и отговарящо на етичните правила, които са гаранция, че медицинският специалист ще подходи с дължимата грижа, уважение и внимание към пациентите. И от втора страна, поведение, което трябва да е съобразено с правните норми, които изчерпателно регулират широкия кръг от обществени отношения, свързани с предоставянето и получаването на медицинската грижа. Медицинската или така наречена лекарска грешка не е регламентирана от правото, тя не е юридически термин, тя идва от медицински опит и практика. Правото регламентира дължимото поведение на медицинския специалист, неговите и на пациента права и задължения. В Република България, както и в държавите от Европейския съюз, съществува обща и специална уредба, но, както вече казах, липсва легална дефиниция на понятието, що е това лекарска медицинска грешка или някакъв негов еквивалент. Изпълнителна агенция медицински одит прави опит и дава определение на лекарската грешка като на професионално неправилно действие или бездействие или съвкупност от такива на лекар, извършено под оптимално създадени условия на работа в резултат на незнание или недооценка на обстоятелствата или състоянието на пациента, при което са настъпили неблагоприятни последици за здравето и живота му, които са могли да бъдат предотвратени. От друга страна, професор Стойнов също дава определение на лекарската грешка и определя като онова неправомерно или неправилно действие или бездействие или съвкупност от такива на медицинския специалист, което се отразява негативно или би могло да се отрази негативно върху здравето на пациента, като защитено от правото единство на телесната цялост, физиологичното състояние и функциониране на съвкупност от тъкани, органи и системи на човешкото тяло във всеки един момент на неговото биологично съществуване, без това отрицателно изменение да е целено или допуснато от специалиста. Световната здравна организация през 2009 година също дава определение на понятието, само че тя борави с понятието medical malpractice или лоша медицинска практика. Нейното определение, дефиниция е доста по-кратка. Това е едно небрежно поведение или липса на умения при оказване на медицинска помощ от страна на лекар или здравно заведение, което поведение става обект на гражданското право. Всички тези опити да се даде някаква дефиниция на лекарската грешка целят като цяло опознаването, откриването на източниците им, класификацията им и изграждането на система за предотвратяване на такива в бъдеще, допускането им в бъдеще. Както вече казах, правото регламентира дължимото поведение на медицинския специалист, но не само неговото, но и правата и задълженията на пациента. Може най-общо регламентацията да се раздели на две части – обща уредба и специална уредба. В общата уредба основните закони, действащи са Закона за здравето, Закона за лечебните заведения и Закона за здравното осигуряване. Специалната уредба обхваща, това е един определен пример, Закона за кръвта, кръводаряването и кръвоприливането, който в точка 3 от допълнителните си разпоредби дава дефиниция на сериозен инцидент. Може би това е единственото понятие от този тип, което е легално дефинирано. Всяко нежелано събитие, свързано с вземането, диагностиката, преработката, съхраняването и разпределението на кръв и кръвни съставки, което може да доведе до смърт, застрашаващо живота състояние, инвалидизация или заболяване, водещо до удължаване на болничния престой на реципиента. Следователно, лекарската грешка предполага неправомерно или неправилно поведение на медицинския специалист, което може да се изразява като действие или като бездействие. Това поведение следва да е в нарушение на установените правила от една страна на медицинската наука, но същото време трябва да нарушава и установените правни норми. Медицинските грешки, или както аз предпочитам да ги наричам сериозни инциденти, защото който не работи, той не греши,
са показател за нивото на безопасност и качество в здравеопазването, който изисква вниманието да се насочи не само към медицинската грешка сама по себе си като такава, но и към извършването на подобрения във всички аспекти на медицинското обслужване. Тук сме разгледали два подхода, има доста, но тези са може би така най-подходящите, два подхода за анализа на грешките, персонални и системни. При вършениците на този на персоналния подход са склонни да покриват грешката като резултат от слабост в морала на определен човек. Т.е. те акцентират върху лекаря, върху изпълнителя на помощта като физическо лице, като индивид. И следователно се търси индивидуална вина, което може да доведе до игнориране на истинските причини, довели до сериозни инциденти, в резултат на което същият може да бъде допуснат отново и то от други лица. Системният подход разглежда проблема последния начин. При него проблема не е в човека, проблема е в това, че системата трябва да бъде направена по-сигурна и по-безопасна. Тези организации, които прилагат именно системния подход за решаване на проблема с медицинските грешки, са организации с висока степен на надежност. За да не се допускат грешки в бъдеще и за да се подобри безопасността на пациентите, трябва да се използва системния подход. Така ще се отстрани основната причина, довела до появата на тези грешки. И тук следователно целта не е да се отправят обвинения и да се налагат наказания. Целта е да се извлекат поуки от грешките и да не се допускат отново. Следователно е необходимо да се върви от непрекъснатото неодобрение към непрекъснатото подобряване на процесите в дадено лечебно заведение. Т.е. трябва да се стремим да действаме проактивно, а не постфактум и след като нещо се е случило и настъпило. Организацията трябва да се учи от грешките си и трябва да изгражда култура на усъвършенстване. Бих добавила тук и култура на доверие, без което не може да се развива по-нататък процес. Стигаме до видовата отговорност и съдебна практика. Лекарят трябва да знае, медицинският специалист трябва да знае, че може да бъде обект на всички тези четири вида наказателно, четири вида отговорност. Започваме с наказателната отговорност, минаваме през дисциплинарна, гражданска отговорност и съответно административно-наказателна отговорност. Най-тежката отговорност, която може да понесе, е наказателната отговорност в два конкретни състава, на член 123 и член 134. Подготвила съм извадки кратки от няколко съдебни акта, влезнали в сила съдебни решения. Просто да унагледиме отговорността по наказателния кодекс. В едното решение съдът казва, като не е планирал и организирал продължаване на периода на хоспитализация на съответния пациент, съобразено с равнището на актуалните медицински знания и правилата на добрата медицинска практика, с оглед пълноценното му диагностициране и като не е провел лечебно-диагностичен процес нужната продължителност, всеки от двамата подсъдими е проявил професионална лекарска небрежност. Тук говорим за повече от един специалисти, предоставили съответната здравна услуга. Тоест не е само лекуващия лекар, не е само лекаря, който конкретно е бил посочен в медицинската документация, като отговаря за пациента, а всички, които са имали досег с пациента по време на неговото лечение и хоспитализация. Съда продължава. Всеки от двамата подсъдими е бил свободен и равнопоставен с другия да извърши компетентна клинична преценка на състоянието на пациента, независимо в кой етап от престоя на последния в болницата се е срещнал с него и колко пъти го е виждал. В този смисъл личният принос на двамата подсъдими за настъпилите последици правилно е преценен като еднакъв. Другото решение, което съм подготвила, е по дело, в което пациент отива в лечебно заведение за хоспитализация, но диференциално диагностични и изключващи диагностични процедури не са направени, които да докажат или да изключат определена диагноза и лицето е насочено към неговия общо практикуващ лекар. Вместо да бъде настанено в специализирано отделение, следствие на което настъпва смъртен изход, т.е. летален изход. Освен наказателна отговорност, медицинските специалисти могат да носят и дисциплинарна. Предполагам, всички знаете, три вида са дисциплинарните наказания. Забележка,
предупреждение за уволнение и уволнение. Също така могат да носят отговорност по закона за задълженията и договорите. Основно тя е два вида – деликтна и договорна. Деликтната е това така нареченото непозволено увреждане следствие на настъпили грешки. И последният вид отговорност – административно-наказателната отговорност, която е в компетентността на Изпълнителна агенция медицински одит. Основният текст, който е уреден в законодателството ни, е член, така наречен член 81, съгласно който правото на достъпна медицинска помощ се осъществява при прилагане на три принципа – своевременност, достатъчност и качество на медицинската услуга. Практиката на агенцията показва, че голяма част от случаите на установени нарушения по реда на този член могат да бъдат класифицирани именно като допуснати лекарски грешки. За допуснати лекарски грешки може да се говори и в случаите, когато са нарушени медицински стандарти, доколкото същите предполагат конкретно нарушаване на конкретно дължимо поведение. Само за сравнение, като информация за 2016 година, от общо 508 установени нарушения от агенцията, 114 са за нарушение на член 81, който, както казахме, вече предуприва като цяло голяма част от лекарските грешки, т.е. те се подвеждат в този член. Институтът именно на член 81 се налага като ключов елемент на установяване на лекарските грешки, защото именно с него се установява некачествено, несвоевременно или недостатъчна медицинска помощ. В тази връзка няколко решения на съда, просто съвсем обобщено, съда казва, достатъчно е тези общи принципи да са формулирани в нормативен акт, който да предвижда задължения за тяхното спазване. При оказване на медицинска помощ лекарят следва да я осъществи по начин, че тя да е достатъчна, качествена и своевременна. Друго решение. Нормата не е обяснителна. Посочената разпоредба описва принципите на тази помощ, а именно описва изискванията, на които да отговаря тази помощ, като изискването за осигуряване на своевременна, достъпна и качествена такава. От друга страна, разпоредното решение казва, член 81 създава задължение за всеки практикуващ лекар не само да предостави медицинска помощ, но така също и да осигури своевременност и достатъчност на същата. И последното решение, което съм подготвила, което смятам, че ще ви е интересно и касае медицинската документация, в него се доказва, неводенето на медицинска документация на пациента оказва влияние върху качеството на оказаната медицинска помощ. Какво значи това? Ако медицинският специалист е небрежен, нехаен и безотговорен по отношение на медицинската документация, съда приравнява тази небрежност и безотговорност, ако можем така да го наречем, до намаляване качеството на предоставената услуга, което от своя страна води до следния извод. Колеги, водете си нормално, качествено, пълно до медицинската документация, защото това е нещото, което ще ви защити на един по-късен етап. При липс, колкото и добре да извършим една диагностика, едно лечение, един процес, ако няма медицинска документация, на която след това да може да докаже извършените от вас действия, вие ще сте без вина виновни. Това нещо пази вас. И в заключение, четири основни точки. Сме акцентирали на четири основни точки. Първата – изграждане култура на откритост и комуникативност, доверие и честност в отношенията между лекарите като такива, както и между лекарите и пациентите, включително и по отношение на допуснатите лекарски грешки. Липсата на такава култура води до създаване на един омагьосан кръг, а потърпевши от всичко това са всички участници в процеса. На второ място, стремежът към достигане на минимален праг на безопасност на медицински услуги е задължителен за всички изпълнители и непрекъснато повишаване качеството на медицинските услуги. На трето място, създаване на организации, които се учат от грешките си и създават култура на усъвършенстване. И на четвърто място, на нея по значение, ще завършим както и започнахме, дължимото поведение на медицинските специалисти на два аспекта – етичен, правен и юридически. Непознаването на закона, както казах преди малко, не извинява. За съжаление, все по-често се изпада в положение, в което си мислим, че сме без вина виновни,
но законът не е на същото мнение. Той постановява друго. Затова не са достатъчни само добрата диагностика и лечение. Необходимо е показване на закони, познаване на законите и на нормативно разписаните права и задължения в тях. И именно това е дължимото поведение на лекаря днес. Безопасността на пациента и медицинската грешка са неразривно свързани. Благодаря ви. И последната